Какво става, брат? Трябва да документираме, че Ивича бачка. Да документираме. Това не се вижда, много рядко се вижда. Ивича бачка. Цял ден като бухал бачка за 30 кинта. Не издай, бе, толкова. От... Колко се бачкаме? От 9 сутринта бачкаме. От толкова се пишем. Сега в момента е 3. Ще бачкаме сигурно до още минимум 2-3 часа. И взем 30 паунда. Сте толкова. Колкото се напим за една вечер. Колко кажеш? Колкото се напим за по една вечер. 30 кинта от мен, от тебе по 30 кинта са 6 бутилки водка. Таман за една вечер. Са 6 литра водка. Таман за една вечер. За вечер ще стигнем. Зависах сме, само двамата, да. За вечер. Ама ако ще повече хора може и за една да свърши. Ама няма как да се люпули, а? Аз ти... Ето ядела, и сте толкова. Охо, Най-много дела да ни изпие водката бас. Да. Ще ти е път.